По думите на Тимчук, сред загиналите са 16 военнослужащи от въоръжените сили на Украина, трима сътрудници на службата за сигурност и петима членове на Националната гвардия. Около 70 души са били ранени. Междувременно европейският комисар по енергетиката Гюнтер Йотингер е заявил, че газовият сектор няма да попадне в списъка на възможните санкции срещу Русия. Руските партньори са най-важният доставчик на газ на пазара на Европейския съюз. Това продължава вече 40 години. Въпреки кризата, ние сме готови да продължим газовото партньорство, се казва още в изявлението на Йотингер. На свой ред премиерът на Украина Арсений Яценюк препоръча на бъдещия президент на страната незабавно след неговото избиране да подпише икономическата част от споразумението за асоцииране с Европейския съюз. Общо 36 милиона украинци имат право на глас на насрочените за 25 май президентски избори. Експерти прогнозират, че гласуването на близо 2 милиона избиратели може да бъде възпрепятствано, ако правителството не успее да обезпечи сигурността в районите, които са под контрола на проруските активисти.